Тъй като имах доста въпроси по повод биоскенера или така наречения квантов анализатор, сега искам да кажа с няколко изречения какво точно представлява самия уред. Функционална диагностика с биоскенер. За минута апарата дава информация за функцията на всички органи и системи, включително витамини и минерали, и формира доклад с установени отклонения и препоръки. Какво представлява самия тест? Човешкото тяло е съвкупност с множество клетки, които непрекъснато растат, развиват се и умират. Те излъчват електромагнитни вълни с различна честота, в зависимост от това дали сме здрави или не. Биоскенера улавя тези вълни, излъчвани от клетките в човешкото тяло, и ги сравнява с стандарт, базиран на медицинските показатели на здравия човешки организъм. Ето това представлява самия апарат. За отчитане на максимално точни резултати е необходимо преди теста да няма поне 2 часа консумация на кафе или храна или някакви други стимулиращи напитки. Самият тест е абсолютно безопасен за здравето. Подходящ е за всеки човек, който се интересува от здравословното си състояние. Тестът е абсолютно безопасен и това го прави подходящ дори за бременни жени и за деца над 10 години. Противопоказания единствено пейсмейкърите. Тези, които имат пейсмейкър, не могат да направят самия тест. А какви са показателите? Над 40 файла и над 290 резултата. Включително основните сърдечно-съдовите, холестерол, ударен обем, стомашно-чревна функция, чернодробна, дебело черво, тънки черва, витамини и минерали, функция на бъбреците, ставите, костите, щитовидна жлеза, гинекологични, абсолютно всичко. Искрено се надявам, че с тази диагностика все повече хора ще се погрижат на време за своето здравословно състояние. Ще бъда максимално полезна за абсолютно всеки, който има интерес. Аз съм Надежда Костова, вашия консултант.